Здравейте хора, аз съм Диана. Днескашният клип, който ще гледате, ще е за нумерология. Днеска ще си говорим за житейския път в нумерологията или по-скоро лайфпад. Което е най-важното число от всички числа в нумерологията за вас самите, защото това е числото на пътя в живота ви и е вашата мисия тук, за която сте дошли. Нумерологията е вид гадателска наука, за която не много хора знаят. На мен лично повече ми харесва от астрологията, но да, просто е вид гадателска наука. Може да сравним с астрологията житейския път като вашето слънце, т.е. нали, зодията, за която всички се разпитват постоянно. Комбинациите от числа, които може да получите, са от 1 до 9. Това е вашия житейски път. Най-важното число в нумерологията. Имайте предвид, че има още много числа. В този клип ще говорим само за това число, но има още много числа, за които мога да говоря. Защото то си е гадателска наука като астрологията. Там в астрологията има неща, които, нали, си ги смятате на компютъра, излизат градуси, къщи, това, има супер много работи и тук има много работи, не мога в един клип да ги покрия всичките. Сега, днеска ще си говорим за всяко число по-отделно. И докато тръгна дъската, искам да ви кажа, че това са числа и както всичко в нашата вселена, числата са енергия. Всичко в нашата вселена е енергия и очевидно всяко число си има своята енергия. В нумерологията всяко число има различна енергия, която влияе на вас и във вашия живот. Както в астрологията планетите си имат енергия, и тук нумерологията и тук числата си имат енергия. Това според мен е много точна наука, много по-точна от западната астрология, която в момента просто е така. И сега ще обясня всяко едно число за този клип. Така, започваме с единиците. Те са лидери. Ако могат да се свършат нещо сами, те ще си го свършат сами. Те са просто такива, те харесват това. Също числото е много креативно, в смисъл креативно от към гледна точка на бизнес идеи и правене на пари, те, нали, харесват такива неща. Те са просто лидери. Това е числото на самоличността. Те харесват да се развиват, цял живот да развиват себе си, уменията си, тяхната емоционална интелигентност. Те просто харесват да се развиват като самоличност в обществото. Те постоянно се променят към по-добрата си версия, това им харесва. Лидери са много добри лидери. За числото 2 мога да кажа, че те са много емоционални, нещо като рибите в астрологията. И тези емоции понякога им пречат доста. На единиците може понякога да им пречи това, че харесват да се справят сами с нещата, нали. Понякога това играе лоша роля във вашия живот. Защото всяко число си има енергия. Енергията на числото може да е и позитивна или негативна. Едно число може да има или позитивна или негативна енергия и очевидно, казвайки това, можете вие през целия си живот да прескачате от позитивното в негативното, от позитивното в негативното. Де е числото на единството, те постоянно търсят в живота си партньор, те искат да не са сами, те не искат да са единицата, те искат да са двойката, те искат да са в връзка, в двойка. И са много обичащи също така, нали, когато намерят партньора си. И са емоционални също. Може в спорове с двойка да ви се стори, че стават много емоционални и се изказват спрямо техните емоции, а не спрямо това, което е истина. Ама те си просто такива. И това е, понякога може да е добре, понякога може да е зле. Тройките по принцип са много креативни и много общителни. Еконт ми звъннаха, така че дъската е изтрита. Стигнах до номер 6. Те са много креативни, както казах, и са също много общителни. Те никога не биха разбрали, примерно, една единица или една седмица, защото седмиците и единиците по принцип не могат да общуват с толкова хора, с колкото, примерно, тройките биха си общували. Те просто наистина си общуват с много хора, имат много приятели. Те малко си приличат и с шестиците, обаче шестиците по принцип биха си имали един-двама приятели, които са много близки. Докато тройките просто наистина общуват с много хора. И както казах, въпреки че не знам дали тогава спря клипа, но всяко число има негативна и позитивна черта. Тоест, ако примерно тяхната позитивна черта е да са много креативни, на тях може да им е трудно да намерят баланс между креативността и това да наистина да се общуват с толкова много хора. И като креативност тук не става само въпрос за свирене на китара или рисуване или пеене или всичко друго, където може да се свири на него. Те просто са си креативни като цяло, нали? И тяхната креативност може да е експресивна по някакъв физически начин или експресивна в техните действия, мисли и решения. Тоест те могат да взимат креативни решения за проблеми, мислите им са постоянно нещо креативно да се случва. Те просто наистина много креативни и не само от към физическа гледна точка, ами и от психическа също, просто си креативни и са много общителни. 4. Те са много работливи. Мисля, че от към работа никой не може да разбере четворката като цяло, защото те наистина могат да работят по цял ден, всеки ден. Ай, ще влезна!
Да, тяхната може би негативна черта е, че те наистина могат да работят много и накрая, нали, пак да се оплачат заради това, ама ще го приемат за нормално това да работят толкова много. Също така са и много упорити и пример за това, да кажем, че нашата двойка е израснала в среда, която са много религиозни и също време да кажем идва някой, който приема друга религия и ще започне един спор между двамата, където човекът просто ще се опита да си наложи нейните вярвания, отколкото просто или да приеме на другия човек, или просто да не му показват неговите вярвания, защото те, нали, не са нейни вярвания на човеката. И просто ще започне един спор, в който човеката просто ще се опита да намери всякакви доказателства, ще прерови целия интернет, ще каже всичко възможно, за да излезне права. А също време това, да кажем, е просто религия и е се тая за този спор и просто на другия човек ще му писне. Защото просто те са толкова упорити и много работливи. 5. Свобода. Те са the free number. Много обичат да пътуват, могат да обиколят цялата земя за една година и ще им хареса със сигурност. И ако някой им отнеме свободата, те ще се чувстват много зле. Ама част от тях може да си мисли все пак, че това е нормално, защото това все пак е негативната част на това число. Както примерно на човеката негативното ще е, че да кажем много ще мързилват. Ако много ще работят, много ще мързилват, а пък за петицата те нарочно ще искат някой да им вземе свободата, а също време ще търсят свобода на работното място, свобода във връзка, свобода навънка, ще търсят свободата във всяко нещо. И между другото, петициите са по статистики най-много има хора с LifePad 5, което според мен може би наистина е така. Те наистина харесват свободата им и ще я търсят навсякъде. И като негативна черта, освен че, нали, може да не им харесва това, когато им е отнета свободата, те може да са прекалено свободни. Тоест, прекалено ще са свободни и ще правят неща с тази свобода и също време няма да имат, да кажем, стръкна рутина, няма да ходят стръкно на работа, само заради свободата, която ще искат, но тя понякога няма да им помогне тази прекалено голяма свобода. Но да, те наистина много обичат да пътуват. 6 е числото на семейството. Както казах, шестиците по принцип могат да имат един-двама приятели, нали, освен това и други, ама тези един-двама ще са им наистина много близки, които много ще си ги обичат. Както примерно си обичат и много семейството. И също те са много креативни. 3 плюс 3 прави 6. Повечето шестици, които познавам, между другото са завършили художествената гимназия. Да, те също са толкова креативни, колкото тройката. И също наистина си обичат семейството и може да имат по-рано в живота такова, въпреки че не винаги е гарантирано. Има много други числа и фактори, които могат да повлияят на това. Но да, те като цяло са числото на семейството. Те също са толкова креативни, много са обичащи, наистина са много добри приятели, наистина може да разчитате на тях винаги. Седмицата. Аз съм LifePad 7. Интелект. Това е числото на интелекта. Седмиците наистина са много умни. И като седмица мога да кажа, че наистина наричам другите хора много често тъпи, защото просто не знаят това, където аз знам. А също време понякога просто понякога ми се иска да не знам нещата, които знам. И като негативна черта мога да кажа, че познавам много тъпи седмици наистина. Ако тяхната черта плюс е интелекта, просто много тъпи седмици познавам. Ако вашата седмица се е получила от 16-то число, сте получили 7, то вашата седмица е кармична, но за това ще говорим в друг клип. Тада като цяло 7 са много умни, наистина са много умни. И не са толкова общителни, колкото тройката и шестицата. И да, като цяло те изпъкват с интелект, може да се взимате някакви бележки от тях постоянно. Също така седмиците обичат самотата. Те може да са сами цял ден и ще се чувстват добре. Те просто понякога наистина ще си крейват тази самота, която може понякога да я нямат, така да се кажем. Просто те си обичат самотата. Понякога наистина могат да седат сами цяла седмица и да са окей с това. Продължаваме с числото 8. Пари, 8 е числото на парите. Като негативна черта мога да кажа, че те много обичат да харчат. Нали, това не винаги е негативна черта, но ако видя някой бездомен навънка, винаги си казвам, о, той си го е на LifePad 8. Просто те може да са и както много пари да имат, така и може да колошарстват и да мизерстват. Това са просто две различни неща, нали, едното е много позитивно, другото е много негативно и те трябва да намерят баланс между тези двете, като примерно балансът ще е да не харчат толкова много за глупости и все пак да се изкарват многото пари. Да, 8 е числото на парите, също така това число е много кармично. Те трябва в всичко да намират баланса просто. Буквално трябва в абсолютно всичко да намират баланса. Във връзки, взаимоотношения, приятелства, на работа, навсякъде трябва да има някакъв баланс между тях.
И тогава те ще се чувстват добре наистина, когато намерят баланса във всяка една ситуация. А не примерно да си гледат само тяхната гледна точка и да се напират на тяхното си и да казват, че са прави, също време да не са. Не, вие не винаги сте прави. 9 са много интуитивни хора и ако едно е числото на самоличността, 9 е числото на обществото. Те като позитивна черта обичат да допринасят на обществото по всякакви видове начини. С благотворителност, с абсолютно всичко те харесват да допринасят на обществото и винаги са наистина много интуитивни. Може да разчитате на тях и като негативна черта мога да кажа, че те разрушават, така да се каже, обществото. И са гадни с хората около тях без причина. Не всяка девятка е този добър човек, който прави благотворителност и който помага на животните и на бездомните. Не, те също така може да са най-ужасните хора, които сте срещали. Добре, не най-ужасните, но просто всяко число си има плюсове и минуси. Както казах, позитивна и негативна енергия. И те могат да намерят това разрушаване на обществото като нормално, то също време за някои хора изобщо няма да е нормално. И просто те трябва да си използват интелекта, който имат, защото те също така са много умно число. Също. И да следват и интуицията си, защото тяхната интуиция е много голяма и са числото на обществото. Те харесват да допринасят на обществото и ако го правят, Вселената ще им се отплаща двойно. Сега, за 11, 22 и 33. По принцип 11-те са много интуитивни и много добри хора. И в тях те имат двойна енергия на единицата и имат също и малко енергия от двойката. Тоест, те също са много добри лидери и също така търсят връзка с някого, която да е deep, не просто нещо ей така. И те са също така наистина много интуитивни, много добри хора. 22 имат двойна енергия на двойката и от четвойката. Тоест, те са много работливи и още повече емоционални, отколкото двойката. Тяхната емоционалност е просто на друго ниво. Да, те са още повече емоционални като двойката и толкова още повече търсят да са близки с някого и наистина този човек да си им остане в сърцето винаги. Да, всеки, който е 11, може да гледа за 1 и за 2, защото имат двойна енергия. И тук има двойна енергия на двойката и една четвойка. А 33 са и те много креативни и много обичащи. Наистина, между другото и 22 са натурално родени строители, така че те могат да строят всичко от нищото. Просто са строителите. Могат да строят общества, къщи, всичко, просто са natural born builders. За 33 те са наистина пак и те много обичащи, нали, имат двойна енергия на тройката и също от частицата. Те също търсят семейство с някого да направят и този човек да си име техните. Могат да търпят глупостите на другите много дълго време, ама просто да си останат с тях, защото толкова искат да направят добро семейство. Да, това беше всичко за днескашния клип. Малко по-различен беше клипа, но надявам се да сте научили нещо ново. Наистина това е нещо, което много харесвам. И не съм чела от абсолютно никъде, въпреки че имам цяла тетрадка, в която пише какво ли не за нумерологията. Специално за този клип не исках да чета от никъде, но има много числа наистина, които могат да се разчитат по някакъв начин. И както казах, това е вид гадателска наука. Не всеки може би ще резонира с нея, не всеки харесва гадателски науки. Аз, честно казано, на мен тази наука много повече ми харесва от всяка друга гадателска наука, просто я обожавам. Ако искате да научите нещо повече за нумерологията, напишете ми в коментарите, че искате. Да, надявам се тази информация да е резонирала с вас. Чао!